казах на зрителите в началото, но ако сега пускате телевизорите си, предстои много интересна игра. Любопитна ще се включите и вие. Ще имаме отбори в студиото по трива и ръчички. Да. Ей, колеги, награда не сме измислили. Айде, това после ще го мислим. Да се върнем обаче към видеото, което ти ни анонсира. Не видеото, а това, което ни разказа и показа с Изабел Руселини. Наистина, как е променила живота си тая жена и ти каза, че вече от няколко години, абсолютно трайно, след всичките роли, след всичките любови, рекламно лице на козметика, какво ли не, какво ли не, сега гледа живота и в прасети и кокошки. Ама в България малко по-късно навлизат някои неща, понякога за добро. Този термин, нали, бърнаут, вече и тук се заговори доста активно за него. Негово естествено продължение, пак използвам чуждица, е свалянето на предавките или така наречения shift down. Това е когато имаш добро образование, добра кариера в голяма корпорация, без значение дали в шоу-бизнес или в друг бизнес. В един момент изгубиш смисъл от всичко, което правиш, хванеш и отиеш в родопите да гледаш кокошки. Само че, Илияне, тук не става дума за бърнаут. Естествено, че не става дума. Да, и всъщност много хора, когато достигнат някакви върхове в живота си, често тръгват в посока към природата. Често тръгват в посока обратно към земята. Да, това изглежда по-екзотично, защото дама, която е имала такъв бляскав живот, такива бляскави любовници, съпрузи, всичко, видяла всичко, покорила, изглежда може би малко по-фрапантно, но връзката с земята е нещо, което наистина е важно и ценно. Във всички случаи не е толкова лесно. Аз, например, казвам за себе си, че не бих могла да го направя. Криси, аз лично... Вие казвате, това е най-естественото. Аз лично не бих могла. Аз лично смятам, че има хора, които тайничко се мечтаят за това, просто не им стиска да го направят и когато имат такъв по-бляскав и зрелищен живот, така да го наречем, с много популярни хора и с много мъже и много пари и така нататък, е още по-трудно. Обаче идва един период в живота, една възраст, която вече си се наживял, видял се, взел се това, което си искал и тези решения се взимат много по-лесно. Тогава, когато имаш истинска връзка с природата, искаш да ядеш хубава храна, искаш да дишаш чист въздух, искаш да се спасиш от целия стрес, който е около теб и всички хора, защото много от хората, които са около нея, съм сигурен, че ни мислят много доброто. Да, фалша и суетата. Абсолютно. Това е всички случаи. В тези среди е така. Аз мисля, че това е менталитет и вътрешно усещане. Не е свързано с никакви такива неща. Аз мисля, че извъзраст не е свързано. Извъзраст и аз мисля, че не е свързано. Просто в един момент искаш наистина да захвърлиш светското, да захвърлиш суетата. Ако е това, което казва Илиян, така наречен бърнаут. Не, не е бърнаут. Аз мога да ви го кажа от личен опит. Да, аз казвам, че не е свързано с възраст. Различни са нещата според мен у нас и по света. Ние сме аграрна държава. Всички тези неща за нас не са екзотика. За нас са труд, за нас е напрежение, тежко. Почти всеки, дори да няма село, е виждал, знае какво се случва. Нито едно българско дете не си мисли, че млякото някак си се появява в пластмасова бутилка и яйцето пада от небето. Докато за тях това е вид екзотика. Аз искам да отида да живея в Родопите. С удоволствие бих го направила, но не искам да имам ферма, да гледам животни и да копая градина. Докато при тях е някакво любопитство към всичко. Това е интересно име. Това вече тя с годините се убедила, че е и сериозен труд, но сигурно и носи удоволствие. То по принцип фермерската традиция в Щатите е доста дълга и съвсем различен смисъл е там. Да, да. И със сигурност при една мисирка и прасе и там кокошка и каквото друго има доста по-малко фалши суета, които отсъстват и при нашите зрители, които ни пишат в Инстаграм, да ги чуем какво казват. Да ви спомена, че някъде ми беше попаднало, че колкото и да е приятно да върши това, което до сега обсъждахме, май предстои да се появи отново на голям екран. Ма това не пречи, да, то няма противоречие. Може да искала да влезе в ролята. Представиш ли, че тя ще играе ролята на фермер? Може, години наред се подготвя. Ами това е Станиславски. Но, така, важното в случая е да прочетем какво ни споделят зрителите. Зададохме въпроса, какво бихте искали да се промени в начина ни на живот. Ей, Генчевски, начинът по който гледаме на света, повече оптимизъм и грижа. Също така искам втория чорап никога да не изчезва, гласови команди за телевизора, вместо дистанционно и прочие хубавини, така да се каже. Аз бих искал да ходим на училище по нормален начин и тази пандемия да изчезне завинаги. Пожелавам ви го на всичко. Гласът на младата ни аудитория. Вече обявиха, че започва присъствие на учебната година, така че. Да пускат на кафе и през уикенда. Браво! А, не,
Добре, добре. Нищо, защото животът ни е прекрасен, добро самочувствие, така. Да има повече свободно време за почивка с любимия човек, това пак е връзка с забързаният живот и темата за бързите обороти. Да не сме такива. Българите имаме едни особени черти. Не ценим природата си, не ценим морето, не ценим чистотата, а после се оплакваме. Постоянно мрънкаме и гледаме ние да сме по-добре от съседа. От сутрин до вечер мрън, мрън, мрън. Значи, ето, Теодора Паскалева си пожелава по-малко мрънкане. Да съм заобиколена от повече умни и добри хора, за да ми е по-спокойно. Това е нещо, което зависи само от теб. Така си мисля аз. Да имаме повече свободно. Да, това го прочетох. Хоум офисът никога да не свършва. На мен би ми било самотно. И на мен скучно. И да забраним веганството. Защо такива агресивни коментари получаваме понякога? Не мога да разбера. Аз яшка ви един кето хляб за 5 лева слайса. Да ви е спокойно. 50. 5 лева слайса. Слайсове. Не, аз се базикам, Криси, защото така беше написано на обявата. Смисъл, вече никой не маже филии, всички плейтват слайсове. Еми, Сончето след малко ще ни каже някои неща такива сложни. Вече забравих как е настърганата кора от лимон. Да. Зест. А, зест, добре. Зест. Абе, Юли, вече направо не знам, не мога да ви образовам. Може ли малко зест? Нико има, какво чува е... Супер палав! На когото му е дясно... Ако имам сутиен, ще да го хвърля. Абсолютно! Яс! Колко хубаво, че никой не носи сутиени, когато ще видим папи Ханс. Нека да видим какво е сказал на Мартина Геннадиева. Песента ти тясно се съзи с една очаквано добра комбинация, бих казала. Но как се роди идеята? Кой на кого предложи съвместна работа? Как се случи целият процес? Да, действително е доста добра комбинация според мен. Всичко се получи всъщност по една дива случайност. Ние се срещнахме, имахме участие по едно и също време във Варна. Ти си един от изпълнителите, който обърна внимание на COVID-ситуацията. Да. Ако трябваше да дадеш слоган, какъв би бил той? Аз май го дадох тогава. Но сега в момента бих дал друг слоган, честно да ти кажа. Малко ме яд даже, че направих парче по време на COVID, защото много харесвам парчето, но то винаги ще бъде белязано с едно време, което хората, нали, не бяха топ щастливи, стояха си вкъщи и така нататък. В момента по-скоро слогана би бил стой предпазлив, а не стой си вкъщи. Поради проста причина, че ето, както виждаме, ти си с маска, пазиш ме, защото ти си болна очевидно, но сега аз няма да се заразя, шегувам се, разбира се. Та да, виж, че просто хората трябва да сме разумни. Не да прекаляваме, но трябва да сме доста разумни, защото не е за подценяване ситуацията. Има ли нещо лошо в това един зрял мъж да иска съвет от майка си и да се вслуша в него? Това е доста странно. Няма нищо лошо в това, зависи майка му дали е готина жена. Според мен, колкото по-добри отношения имаш с майка си, нали, колкото по-далече го докарате това нещо, толкова по-яко. Мисля, че всеки човек трябва да иска съвети. Като цяло не харесвам хората, които не приемат мнението на на другите хора, защото има много какво да се научи от всеки. Даже от много прости хора. Споделял си, че си малко или много срамежлив. Кога това качество ти пречи? А да, понякога в някакви определени ситуации, кога ми пречи, когато е много топло в стаята, не съм пуснал климатика и ме интервюират. Иначе, на страна от това, честно ти кажа, вече на този етап, мисля, че след като две капки вода, където това абсолютно ми изигра много лош шега, след това не съм бил в такива гранди ситуации, в които наистина това да ми пропълзи по гръбнака срамежливостта и да ми изиграе лош шега. Така че справям се. Поздрави на Папи Ханс, поздрави на Константин Трендафил, на всички. И на Кокича, поздрави. Кокича е пич. Захванаха много хубава тема за съветите. И по-конкретно, зрял мъж да иска съвет от майка си. Честно ви кажа, аз не виждам нищо лошо в това да взимаш съвети от родителите си, от бабите си, от дядовците си. Все пак хора, с които ти мислят доброто, от една страна, които имат доста повече житейски опит от друга страна. Ти искаш, но разбира се, не се съобразяваш тях. Това си е вреда на нещата. Това е част от играта. Обаче няма по-гадно нещо от не поискан съвет.
Нали, ти не искаш съвет, ма някой да си ти каже. Нали? Да. Тогава е много неприятно и тогава аз не се съобразявам. Даден родителите често дават непрекъснати съвети. Точно така е, част. Като майка мога да го кажа, че въобще не ми иска Мари съвети, но аз давам непрекъснато. Да. И тя непрекъснато не се съобразява, естествено. Това няма значение. Точно заради това не се съобразява хората. Защо това, нали, да поискаш съвет от някой, едва ли не смята за слабост и има някакъв негативен нюанс. Аз мисля, че не само от родители, но и въобще от приятели, от близки, от хора, на които вярваш, съветът е нещо много ценно. Аз много се ръководя от тези съвети, но искам и нещо да кажа по повод на, тъй като става дума за парчето, което направиха с Азис и което аз го чух още преди да излезе официално, тъй като Азис, който ми е близък, ми го пусна. И тъй като, нали, има и всякакви коментари в момента за това парче, аз искам да кажа, че се така възхищавам на смелостта на Папи Ханс. Защото в изкуството трябва да има провокация. Това е едно парче, в което има много провокация, което не бива да бъде разглеждано елементарно, както и да прозвучи това. Браво, че той намира кураж, т.е. на такъв етап в това, което прави, че може да прави това, което смята, че е добре и че е хубаво. И за него е много по-сложно, защото Азис провокира от край време. Той е хамелеон, той премина от обувки, от високи топчета до сега. Докато за него е много така, не е било предполагам лесно. За мен ли си провокацията, не мислиш, че или е присъща за някой я носи, защото още първото парче, което направи Кекс Папи, в клип, всичко то беше една грандиозна провокация и голям риск, според мен, с някой, когато масово хората не познаваха, скандално парче можеше да бъде прието по съвсем различен начин. Той да бъде заклеймен, охулен, не, че нямаше и такива коментари, разбира се. И според мен Папи носи това в себе си. Според мен човек трябва все пак да си спомним, че Папи е рекламист. И всичко, което прави в музиката, е свързано с това нещо. Както Кекс парчето, по същия начин и дуета с Азис. Също не, каква по-добра реклама от това нещо? Всички заговориха за това дуета, парчето на Азис и Папи Ханс. Даже има и доста, бих казал, малумници, които решиха, че едва ли не имат връзка. Точно така, А това си е чиста реклама, според мен. Точно така, и извън това, което казваш ти, Юли, Гала пък е много права по повод провокацията. Тя по принцип ни е нужда в живота, но в изкуството задължително. Всички нови течения, направления, сега не казвам, че тук... Юли, новите неща в изкуството обикновено никога не се приемат добре. Дори шедьоври не се приемат, че Гала разказваше за Лебедово езеро и за провалената... как е била освиркана, как е била премиерата на Лебедово езеро. Да, точно така. Първата премиера, че когато се появяват кубисти, когато се появяват... Там няма провокация. Хората го възприемат като провокация. Това не е провокация. Добре, там е било поради други причини, но ти виждаш творба на Пикасо без да правя в никакъв случай паралели. Провокация било, Йолка, защото имаш, вече съм забравила нещо, което балета още не се е правило, не е било прието, не са знаели как да изтанцуват това, което е написал. Било абсолютна провокация и като музика, и след това като изпълнение, абсолютно отхвърлено. Добре, да е провокация, да. Да, щях да кажа, че е важно културния живот да е пъстър изобщо, за да го има и да не рубува на някакъв арт-снобизъм. Аз понеже се връщам от филмфестивал. Да, и самоцелната провокация е най-тъпото нещо. Това, нали, да, ще провокирам сега, защото това ще мине и ще ги шашне и ще направя. Това е много тъпо нещо. Когато нещо е направено интелигентно, винаги е хубаво. Да, много ми е странно, че 2020 година голотата все още може да се счита за провокативна. И казвам това не във връзка с Папи Ханс, а във връзка с следващото нещо, което ще ви покажа. По-конкретно отиваме в Портланд, където една млада дама е застанала срещу спецчасти, които изчистват улиците на града буквално от протестиращи. И е застанала гола пред тях само по маска. Всъщност, оказва, че от древността по този начин, когато мъжете са отивали в битка, жените са опитвали да ги възпират, за да потушават насилие. Съвсем сериозно ти казвам. Съвсем сериозно ти казвам, да. Заставайки голи пред тях, да. И тук това е сигурно много... Сигурно има, които са размисляли, да. Със сигурност, защото въпросните джентълмени, които виждаме отзад в пълно бойно снаряжение, всъщност не са знаели какво да направят. Първо, жена да застане срещу мъж, без значение гола, не гола, нали, ясно е, че нищо не можеш да направиш и трябва да отстъпиш. Второ, тук гледката е дори доста по-обезоръжаваща и всъщност тя е успяла да потуши това напрежение, създадено от протестиращите към полицаите, които полицаите са искали да върнат към протестиращите, така че браво. Успех.
Браво. Браво. Ами, много да, смело, така, между другото. Не можах много да я схвана тая провокация, но горе-долу с обяснението на Илиан я схванах как така спираш гол. Агресията. Да? Трябва да го пробваме. Но сега сме вече ваканционно време. Как да го пробваме? Ми трябва да ми так да видим, да направим един хепанинг на площадка. Сега има протести. Абе, хора, целият панел хепанинг. Ти си подходяща. Ти си най-подходяща. Аз ви казах, че сте ангелите на Виктория Сикрет. Вие, айде, юруш и без бельо. И сега ще видим, така ли е, не е ли така. Криси каза всички, не знам. Всички в отделни голи на площадка. Голи на площадка. Еми, или на панела. Или на панела. Добре, или където педа ще ходим насам натам. На... Добре, може и да направим нещо по този въпрос, но за сега не може да се съблечете голи в самолетите. А се налага да се пътува ваканция, отиваш някъде, не само заради ваканцията. Много е, между другото, компаниите, авиокомпаниите са много притиснати от ситуацията. Те много загуби претърпяха през това време, когато нямаше полети. И сега горе-долу са се разделили на два лагера. Част от авиокомпаниите, сред които американските авиолинии, продават целия капацитет на билетите. Всички места продават, защото просто трябва да компенсират загуби. Има обаче и някои други компании, които са примерно Delta, Alaska, Southwest компании, които спазват правилото средното място от всичките места да не бъде продавано, като между другото, компаниите, които продават всичките места, позволяват на човека да си смени мястото, ако такова свободно е останало. Но има някои авиокомпании, като не знам дали ще пътува скоро някой от вас с авиокомпания на Катар, където ще се почувстваш като в лекарски кабинет. Много ми харесва. Там стюардесата, която идва за да ти сервира храната, е облечена като, като някаква специалист, е облечена. Като от Националния оперативен щаб, в костюм, с ръкавици, с маски, самия човек и той е целият дегизиран. Аз дори тук първо помислих, че му взимат PCR тест, но да, не малко е така. Сервира, да, сервира се, да, малко е плашещо. Се храна. Сега всеки, разбира се, преценява дали да пътува със самолет, задължителното условие, което се иска, естествено е носене на маски. Но хората проявяват чувство за хумор, дори когато летят и под угрозата, че могат да се разболеят. Искам да ви поздравя всички с едно чудесно аудиоклипче, което ще ви развесели. Ето сега, вижте. Да вземем и него да го тренираме. Трябва ни самолет, обаче. Една стълба. И готово. Е, кони. Не мога да ходи ги. Да. Има и още нещо, обаче. Компаниите... Не, аз само не виждам. Виждам, чакай да гледам. Ние с Ева Веселинова сме доказали, че колкото и да пробваме, няма да успеем. Така че... Много се готини. Това наистина се става настроение. И след това се качват и... Съответно и хората влизат. Почнах да казвам, че компаниите, които отказват да продадат средното място, нали, приели са тази политика, увеличиха обаче цените на билетите. Доста по-скъпо удоволствие вече да пътуваш, тъй като се търсих наскоро и се оказва, че цената е почти двойна. Тези компании, които са предприели тази политика, да. Може би заради това другите компании просто отказват да спазват тази политика, защото ще трябва и те да увеличат цената. Да, се замислих едно време, какви стюардеси имаше. Има и сега, има и сега хубави стюардеси. Проблема с летението... Може и тя да е хубава, ама няма как да разбереш. Няма как, да. Да, тя е толкова опакована, че... Ами аз ви показах дори и труженички на най-древната професия, как са опаковани, пък вие искате стюардесите да не са опаковани. Това е новата нормалност. Така че, хора, приемете я, защото следващото нещо, което ще ви покажа, също е част от новата нормалност и не е толкова лошо, между другото. Едни чадъри на плажа, които не са съвсем характерни, са соларни панели. Виждате, събира се соларния панел, енергия, която след това ти можеш да използваш, за да се заредиш телефона или каквото и там друго да включиш в контакта, който там е сложен. Така че това е доста модерно и иновативно. Не знам колко ще струва един такъв чадър. Ако беше в България, щеше да е 1000 лева сигурно да седнеш или на него. Или нямаше да го има това в Гърция. Или щеше да е скъртен соларния панел. Но това е в Гърция, да. В Гърция ли е? Гърция, да. Била ли си под такъв чадър? Не, не, за първи път го виждам. Да. Между много странно. Това е във връзка, може би, с това за Мъск, което каза вчера. Соларен панел. Да, зареждане, компютър е долу, чипа в главата и готово. А ти представяш ли си, ако дърветата можеше да си зарежда на тях телефоните или да излъчват Wi-Fi, колко повече тях ги ценим? Не, дървесата ще ги боли. Да, те само кислорода, който дишаме, дават.
И прегръдките, които им даваме. И си разменяме с тях. Сега, вместо да фантазираме, обаче и това може да стане един ден, аз с огромно удоволствие ще ви представя следващото видео. С един много талантлив футболист, бивш футболист, звезда на ПФК, треньор. Играл е в Гранобъл и в други отбори. Казвам го изключително, така наистина емоционално го казвам. Защото Христо Янев е направил нещо много смислено, за да привлече вниманието към децата болни от аутизъм. И сега ще разберем всички подробности.